Дай да видим какво прави Калеко Алеко в Лапандия. Верно бе, верно. Ало, Калеко? Калеко, чуваш ли ни, Калеко? Калеко! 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 Ало? Чуваме ли се, Калеко? Чувам да бе! Где си, Кристиан? Калеко Алеко! Какво правиш в Лапандия? Ко прави? На сафари заелени съм. Значи, дошъл съм тук на сурвакам, дял Коледа с тая сурвачка, защото ми донесе подарък. Ма то това тяхното сурвачки ли бе? Каквото сурвачки? Трябва някакви неща с нови. Виж ки знаеш сурвачки бе. Хубава дебела сурвачница, като го избули зад врата, направо очите му да изфъртат. Глупости да, обаче ще го кажа пак. Аз помислих, че ще точиш баница. Ще точа. На баница ще му направя главата, аз на този дял Коледа. Сам да ви дойде, аз тук хубаво ще ме точа от баницата. Хей, моя къща, гледай сега каква къща си е построил. Той не се вижда нужник, има ли отвънка, няма ли нужник? Първобитна работа е казал. Гледай сега, може ли, виж, дяло Коледа, разбираш ли, пак не си измазал къщата. Ало, Алан Коло, в България къде ще измазали къща, бе? В България като влезеш още от границата, всичко замазано. Даже прозорци замазани. Ами те май джуджетата са е построили тая къща. Те, май джуджетата, всичката му работа вършат. На този дядо Коледа ли е, какъв ли, не знам. Значи казвам ви аз, тия маненките, те не се виждат като ходят, всичко вършат. Предполагам, че и Снежанка я веселят от време на време. Да ни кажа редовно, защото този дядо Коледа вече трудно дига шината. Ама какво да правиш? Не всеки се случва. А той там ли е сега? Ей, сега ще видя дали е тука. И ако е там... Ало! Отваря ли? Тука ли си, бе? Няма кого тропам. Направо влизам. Чакайте ми, това ли е дяло Коледа къща, питам аз, бе? То нищо няма тук, бе. С трън да се завъртиш, няма кого да закачиш. Ни подарък има, нищо няма тук, бе. То, хубава гарнитура, не виждам, персийски филм няма. То прилича на хижа Алеко, тая хижата. Даже хижа Алеко е по-обзарени отколкото тук. Само различни ни рога. Те рога, от кой са? Сигурно Снежанка му ги изложила този лев. И тя Снежанка по цяла нощ ходи с сурвака. Цяла нощ сурове цяла година. Злата ябълка в градина, айчета нова година. Иди шурапи. Чара ги са те шурапи. Чара ги примери адско. Буля, направо ни се трай. Те за това сигурно нямат хлебарки. А как води при лицата ти? Как води при лицата, бе? Ей, не изтрайвам, излизам. Не се диша тука. Леко! Кой идеш? А Снежанка там ли е? Сигурно се сурвака. Суровеца. Ама се потърся. Леко, докато търсиш... Той е отново след рекламите. Какво правиш, бе? Чака. И те чорапи. Разбрахта. Раздрама. Рина пашките да те срогахте тука. Какво правиш? Къде с работа? Какво правиш? И джуджета ги няма, никой няма. Сама ли си, бе? И сама съм с който си. Вика, джуджета ги няма. Няма ги. Дяло Коледа го няма. Не, няма ги. Какво ще кажеш? Да направим сурове цяла година? Голяма елонка в градина. Да питам ти на тези джудженца. Джуджета ли викаш? Джуджета, какво да им викам? Кай се береш ти, ма? Ела да видиш България, ти покажа джуджета, разбираш ли? Джуджета ти казвам, джуджета! По 1,80 м, 92 и нещо до 50. Да видиш джудже да видиш. На който и не мога да видиш, остатиш като хлебарка. Блазери. Ония Дюм, дядя Коледа, още ще ми помага, май той са умейте на някъде. Хвана го мъглата. Ма остай го този дядо Коледа, дядо Коледа. Какво тук по цял ден карат да дриш, да чисти, разбираш, да петеш чорапи? Ей, ти Снежанка! Ела виж, от другия ход снежето. И тя Снежанка, с 1-2 години Снежанка по-голяма от тебе. Ама, вярно ме? Въобще не пете чорапи, по цял ден се иззула, разбираш, табанчи дигнала и стои Снежанка. Аз ще запознаем с нашите в обща копелце. Да видиш хубави блокове, глупости. Да видиш, там няма елени. Няма елени строга, там никой катари. Пъцът, на воле пъцът. Пък по толкова ти липсва дяло Коледа, ще заведат с мола, нинашки молови, знаеш, мол. Не тук, барачка, разбираш, като при нас в Лапандия. Виж, мол. И в мола, като седим с дяло Коледа. Така, аз слизам в мола, той седна, защото така не си там. И мърда. Седим си на обяд, пък греено вино, пък ракийка, пък така гътнем едно прасенци, пачичка, шкимбенци, пачичка. Добро утро. Обичаш ли? Много. И, виж, няма в България, при нас няма елени, няма простоти, няма шийни, няма глупости. Паламете, това Рудолф. Персика!
Питер, Чуре. направо ми скъса нервите. Той не му избавиш между десятката на Знаеш как иде? По цял ден. Тъпчи. Как ще парчи до година, не знам. Ще върче. Той си го представиш на филе Илена. Да ви скажеш, че фръкни за 5 минути. Аз ти ви хубаво ще направя на филе Илена ще направя. Айде, те водя в обща купела, те водя да те разкарам да дишиш малко чист въздух, че тук много ви замърсено, бе. Ама, нека се върне дебелака. Нека се върне. Остай го този дял Коледа. Той на мен различни не ми даде подарък, не ми даде той. Дял Коледа, бе. Е ли? Ти имаш нещо да ми подариш. Уха! Кой искаш подаря? Мой ти подаря една песен. Яви се и на песен, да ви коя песен ще ми сеш. Чуваш кам? Ти те простоти. Така е той лигавата. Джингал белс. Ще приспиш децата. Да, виж България. Какъв джингал белс. Джингал белс. Какъв танцува в дискотеките, как го перат джингал белса. Şine